Намираме се на Спасов ден, дошъл съм малко по-късно, но ще ви покажа каквото е останало, защото леко почва да вали и може да видите тук зад мен са се наредили сумати коли. Сега ще минеме, ще ги разгледаме. Та виждаме тук Opel Astra, но по-готиното е, че има ремарке към нея, което е направено явно от друга Astra. Golf 3 кабриолет и кабриолет, извинявам се, направо си губа си всичките думи, като виждам толкова хубави коли. Чудесно! Subaru STI. Сега тук виждаме едно Fortune много интересно и мисля, че беше Capri. Ако нещо се бъркам, моля поправете ме в коментарите. До него е Mitsubishi Eclipse в бордо цвят. В далечината имаме един Барбург и супер цветния Трабант. Но мисля, че ето тук стават по-интересни нещата, защото пред нас има Toyota Supra MK3, която е La Volant и ръчна скоростна кутия. Ще може да се види колкото се вижда. До него Алфа. До Алфата имаме един Mercedes купе и до другия е Mercedes пак. Ето е Алфачката отзаде, но ето тук по-вляво имаме Nissan Silvia, доколкото знаме S13. И какво е това в далечината? Сега ще видим, първо да се насладим на Силвията и на Pitchforda, който се тръгва. Много брутално. Тук нека видим какво е останало. Това се чува от Форда. Това е друг Форд. Минаваме към Мерцедес. Тук има един доста интересен автомобил, който не съм... това е Сатурн. Ето го и какво представлява. Да видим. Вижте само с какви колани. Отваряш, сядаш и колана се завърти около тебе. Доста интересно. Форда виждаме, че е автоматик. Сатурна да извинявам се. Така. От отзаде. До Сатурна имаме Мерцедес. Много лачен, изключително. Виждаме тук едно трабанче, много спретното. Тук сега се доближаваме до едни легенди и говорим за BMW E30, 003 номер, BMW E36, като и двете са купета и BMW E36 отдолу, което ми се вижда са толкова. Сега нека да видим този сел 560. Колко? Лекичко тръгваме. Това даже не знам и какво е. Сега ще прочетем. Ако се вижда въобще, това е Chrysler 6 от 36-та година.
Sami o Alex Sam? Уникално, много фенове има. И BMW 7 серия. И тук една доста интересна кола. MR2. Toyota. MR2. С задно разположен двигател. Ето я и отпред. Може да видите, че и човек и е сложил малко по-хубави джанти. Рамо да се раззнаеш тия банги. Ето го и двигател. Да. Уникално. Местиме се на една хубава Волга. Обаче тук се тръгва един много готин Opel, който няма как да го изпуснем. Уникално. Е Берлина. Уникален. Като нека се върнем на Волгата, който разбира може да си спре видеото и да види за какво става въпрос. Но тук другото интересно е салона вътре. Уникален. Сигурно е претапициран, понеже всичко лъщи. Минаваме назад, където е вече по-интересната част. Явно от друга Волга се е направил това, защото това е едно много готино ремарке с лек брезент. Да, може би това е от друга кола, защото двата номера не съвпадат, както виждате. Или пък, доколкото знам, мисля, че се взимаха други номера за тези ремаркета. Една Golf 2, която може би дядо ви още кара на село. За феновете на мотори. Рекна с пушка. Тук има едно поршенце, Мерцедес, конска глава, Golf 2 с две врати. До него има нещо много интересно. Една Волга. Сега ще я разгледаме, защото тук става... Вово, извинявам се. Опа! Кой е това? Чай, докато... Нещо 6 по 6 ви виждаме. Време на номера. Доста интересна е тази кола. Да, уникално. В далечината видяхме една много хубава Лада, но след малко ще отидем и към нея. Нека се спрем да разгледаме Volvo-то, което даже е с Roll Cage. И виждаме, че е спортно. Ляв волан, Boost метър. Уникално. Ето и какво има под капак. Уникален. Ето го и Opel от отзаде. Така че сега се връщам, за да снимам и другите коли, които пропуснах. Защото нищо не е за изпускане. Алфичката. Уникална. Уникална. Ето сега тук ще видим един Warburg и един хубав Мерцедес, който мърка наистина. Нека се отбием към една не толкова забележителна кола, но доста интересна, защото този Трабант е... Всъщност не съм сигурен какъв цвят е писан в талона. Може би син заради тавана, но всичко друго е в различни цветове. Трабант е 601S модела. Много готин. Отново с раздувки, които така както гледаме са сложени върху неговото копенце.
Та. Нека продължим, за да може да заснем колкото се може повече интересни коли. Варбург 1000. Отиваме на двете Шкоди. И може би, ако сте от ретро средите, го знаете този инфлуенсър, които доста време снимат. Нека да видим този москвич, като буквално уникален. Гума с бял кант. Който момиче го кара, Ева, за което жена, да. Уникален. Извинявам се. Тук виждаме една баничарка, Рено. И до него друга Алфа. Така. Нека се завъртим, за да видим Реното. Извинявам се, че толкова близо снимам. Да се внимавам. Може би нищо не виждате. Може да погледам. Така. Нека видим и Алфичката. И BMW-то 2005, което не можах да ви го покажа. Но може би с това BMW точно сте го виждали и на други места. Да, тук може да видите един много готин Pontiac. Мисля, че беше Firebird, ако не се лъжа. Тарга. Може да видите как му е тавана и вътре за какво става на дум. Уникално. Едно Peugeot. Виждаме тук, което е мъртва. И някой, ако случайно се търси MG GT, да знаете, че се продава. Ето с грамотите, медали. И така, че можете да се свържете с човека. И нека продължим към един уникален Мерцедес, който не знам тук дали ще се види секунда. Ето тук виждаме два уникални Мерцедеса. Единия пазарджишки, а другия софийски, или поне така са регистрирани. Както виждате, единия има и купа. Така че сега ще се завъртим, за да видим отпред какво е положението. Всеки, който кара Москва, заслужава награда. Да. Нека видим този мотор. Шкода 120 L, бяла, с два халогена, ако може собственика на 120 L. Ето ги собственикът на Rolls-Royce, господин Георгиев. Не, Заобикаляме, за да видим по-добре турбината. собственика на Rolls-Royce и той Ако може въобще да се види, защото тук около него на BASF, че може и така. е нещо страшно. Долу да се получава. Докопахме се. Уникално. Сега ще се качи. Като само вижте какви раздувки става въпрос. Гумата е отдолу. Уникално. Ето и мене. Мога да го покажа. Вниманието, освен че има страхотен автомобил, има и страхотно яке и страхотна риза. Моля да го Уникално. аплодираме. До него се намерено MG. Така. Доста хора има. Между другото, но не е като на миналата година, както се бутах на всичките. Така. Сега ще се пробвам да изснимам всичко, обаче наистина. Честито. Тук около сцената е нещо страшно. Един Fiat, който е от клуба на Сарк. Виждаме. Ето го и MG отпред. Собственика на Volkswagen Golf 1 Cabrio, дали си Това го има. Ланче. Или Audi 80 Cabrio също. 80 Ланчът е също. фулви.
Време за стрел. Както, Награда за аудитор. Много красива десетка. нека се насладим просто на другите коли. И тук има един доста сериозни голфове. И сега Които ще завършим можем да ви награждаването с една награда, която ще бъде Доста така специална турбинирани. награда Голф тройка, помощта ни 16 в кила организацията и и още една голф провеждането на тройка. този великолепен парад Уникално. и музей на открито. Галя Витанова, секретаря на клуба. До него са паркирали два Ролса. Честито на Галя, човека, който направи всичко възможно това събитие да се случи и без нея никога не може да се случи. Аплодисменти за нея. Да. Да, ще пробваме да дойдем след малко, като има малко повече, като има малко по-малко хора. Едно много хубаво Порше. 924 мисля, че беше. Виждаме, ако не се лъжа, това беше петица, BMW петица. На клуба, очакваме ви всички наши следващи събития. Благодаря, довиждане. Ами това е 944S. Не знам се моя грешка. Така. 2000 Тилукс. Уникално, много запазено. Бял кант, гума. Уникално, нека да не снимаме малките. И да се придържаме към готините коли. Нещо се чува, нещо се форсира. С малко ще отидем да видим това дали е истинско M3. Не, M3 не е. Доста добра, но така. E46 купе, още може да си намерите на сравнително добра цена, ако се поразтърсите малко. Това мисля, че е Ford Bravo, или как се казваше точно. След това имаме Audi кабриолет, уникално. 528 BMW. Жигулата си тръгва лекичко. Уникално. Всякакви коли. Просто много ме беше яд, че не можах да го фана от сутринта. Нека видим сега и... Уникално. И купенцето. Едно фиатче, което вече не се среща толкова често по улиците. Да. Но нека видим тази петиция. Нека и се насладим. И са, ако почта в коментарите да ме храните, но махна не можахме да чуваме колите. Това ще ми е любимо. Това ще ми е любимо. Така. Фиат Типо. Оп. Айде да видим тук какво има. Едно доста пипнато. Quattro. Чудесно. Какво има тук? Имаме друг москвич. В далечината вече Мерцедес се тръгва. Искам само да видите и тук за какво става на въпрос. Едно уникално кабрио. Както виждате, натокано на джанта 36 кабрио. Което е от... Защото тия са много скъпи. От Куба на Сарк. И дали ще може да видим какъв е двигателя. Пише ли го? Двойка бензин. Но истина много добре са получили нещата. Изключително. Нека се преместим към една жигула, която отново е дошла с нейното ремарке, но тук нещата са доста както виждаме, направени, защото ремаркето е доста по-пипнато. Ето е и жигулката.
Но нека се пак и да не забравим и другите лади, които са се постарали хората за тях. И са с уникални тапицери. Виждаме BMW-цето се тръгва и него не можахме да го заснемем. Може би другата година повече. Нека така да отидем към интересната част, ремаркето, което е направено даже с ръчна спирачка, може да видите. Уникално. Така. Има преден прозорец и една врата. Това е ретро бебешка седалка, може да видите тук слънчето. Една лада, която се тръгва така в далечината, но ние я засякахме, доколкото може. Друг москвич до нас. Така. Жигулката. Уникално. Да. Имаме трабанче. Москвич с ретро багажника, който е отгоре, уникален. И една жигула ли е, лада ли е, сега ще ви кажа. Най-лесният начин да ги познавате е по кръглите фарове. Има ли кръгли фарове, е жигула. Уникално. Браво. Алфичката. И Поршето 944S. Това го запомних. Така. Тази година отново много интересни коли. Много интересни. Браво за което. Трабант. Лада. Така видим тази лада. Много лесната, много направена. Но и да не забравяме и за другите москвичи. Уникално. Тук може да видим едно MG, което е от по-новите. Още преди да спрат да ги произвеждат. И то май се продава. Да, продава се. Цената му е 3400 евро. Уникално. Може би това е камера тук на номера. Да. За задно виждане. Или поне парктрон. Може парктрон да бъде. Така. Нека ви. Тук изпуснахме един Мерцедес Кабрио. Уникално. Фиата. Това уникално купе, което фаща толкова много погледи заради безрамковите врати и не само. 560. Сек. Уникално. Да пренасваме се на колите, които са останали, за да ви ги покажа. И те, между другото, има още доста интересни коли. Не чак доста, защото всеки гледа да си отиде, но ще побързам да ги покажа всичките. Просто толкова много се радвам, че съм тук, че ги виждам тия коли, че тия коли вече са изкарани от гаражите, забърсани, измити, докарани да се видят. Една много готина алфа. Уникални джанти. Виж тук. Ето я и отзад. Виждаме едно опелче, което е много пипнато.
който го карат две девойки. Много интересни. Оп! Нека видим. Тук се шегувам, даже не знам каква е тази кола. Нямам си никаква на представа. Но се надявам вие да ми помогнете в коментарите, за да познаем. Така, преместваме се към едно Renault 5, което много искам по принцип да си купя такова Renault 5. Както виждаме, това е направено за рали. Или поне човек е искал по този начин да си го направи. Вътре има червени колани. Renault 5. Фиата 1500 евро. Тук виждаме наистина високо качество изработка. Уникално. Просто се вижда кога един човек има желание да си направи една от детските неща. Може би. Така. Сега е малко по-свободно и ще мога да ви покажа този уникален Мерцедес. Тук фотосесията продължава и качиха БМВ-цата на платформа. В далечината видим Golf проекта, която беше доста сериозно турбинирана. Остана тук другия Golf и Rolls-Royce. Уникално. Нека пробваме да ви покажа отвътре Rolls-Royce. Така, вие в коментарите обаче искам да ми кажете това някакъв пакет ли е за Мерцедеса. Така си излиза от завода. Просто уникална работа. Може би някакъв пакет, може би. В България просто има доста ценни коли, които хич няма се очуда, като го имам джип. Да. Всички снимат. Снимат, защото няма да видим такива коли по улиците. И не всеки ден може да ги видим като цяло. Може би може да видим някаква Лада, още някаква Жигула, някаква Golf тройка със сигурност, Golf двойка. На село можете да видите нещо по-така. Нека разгледаме. Докато няма толкова хора, нека го видим и този Мерцедес. Ако може да се види отпред. Не отпред, а отвътре, извинявам се. Ето. 280 есе. Така. Може да видим и Бокстър, който ви показах по. Обаче тук идвам точно за ето това. Ford Mustang. Може да видим. Собственикът е свалил прозорците вътре и се вижда тук, че може би е основно претапицирана колата, защото е в уникално състояние вътре. Уникално. Нека ви я покажа и отпред, не само отзад и отвътре. Ето я и отпред. Уникално. Запалиха и седмицата. Събират цирка. Нека видим насам дали не е останало нещо.
нещо по-интересно като двете тройки. Наистина много пипната кола, вижда се. Малкият детайл е много важен, което е табелката на номера в цветовете на Impala. Виждаме джантите от M3. Уникалното крило. То не е го 30-ката. Което е с шибида. Целка. Бяха доста масови преди години, вече почват да се губят. Та, мисля, че това беше всичко, което мога да ви покажа. Надявам се всичко да ви е харесало. Не успяхме да фанем всички коли, но се надяваме това, което сме фанали, да ви е харесало. Или пък пропуснахме една доста малка ценна кола, която Fiat Panda 4x4, една от най-готините и забавни коли. И доста проходими за Fiat. Обаче тук много се лъжа. И това е Seat. Seat Marbella Jeans от 91. Тук тежко ви заблудих. Преди 36-ците бяха без пари, а сега не може да си намерите. Това беше всичко от Спасов ден и от този уникален ретропарад. Дано всичко да ви е харесало. Пропуснахме го, голяма част от него го пропуснахме, но фанахме едни по-интересни коли. Фанахме коли, които са взели някакви грамоти и фанахме доста интересни проекти, с които всяка година се вадат различни проекти. Много хора вече почнаха да колекционират коли. Нали, все пак хора и с възможности, не само каквито и да е хора. Така че мисля, че всяка година ще гледаме все по-готини коли, все по-готини, защото колекционерите в България не са малко. Така. Друго, което много ми се ходи е на музея, който мисля, че беше в... Имаше ретро музей някъде, но в момента не мога да се сетя точно къде. Та, очакваме и там да отидеме. Лятото тепърва почва. Леко по леко ще се качват все повече клипове, ще гледам да се качват. Така че дано всичко ви харесва. И абонирайте се за канала, харесайте клипа. Надявам се по-напред да се снима повече, да се обработва по-хубаво вече. Ще ги сета, ще видите. Просто резултатите ще бъдат на лице. Хубав ден от мен.